Оправдание с чуждите оправдания. Може да стартираме, като си зададете един въпрос. Дали искате колегите да ви познават заради работата, която вършите, или заради оправданията, с която ня вършите? Замислете се. Ето, това е малко риторичен въпрос. Следващия, който ще ви задам, е не толкова риторичен, а по-скоро може да има ефекта на студения душ, но риторичен е, защото аз не съм срещал човек, който да отговори, че иска да бъде известен в компанията си с качеството на оправданията си. Но, може би виждате, че има хора, които са много добри в оправданията около вас, а може и човека в огледалото, който виждате, също и той да е много за добро в тези оправдания. Така че да приемем, че това е риторичен въпрос. Дали искате колегите да ви познават заради работата или заради оправданията ви? А сега втория въпрос е, ако един страничен наблюдател направи одит на времето ви, дали ще види, че прекарвате повече време в търсене на начини да се свърши нещо, което е трудно, дори първоначално може да ви изглежда недостижимо, нереалистично, или прекарвате повече време в това да намерите оправдание, защо това няма да стане? Дали прекарвате повече време в търсене на начини или в търсене на оправдания? Много лесно е да забележите, че някой друг се оправдава неоснователно. Но това, което, скъпи слушатели, наистина ви пречи в работата, не са чужите оправдания, а това, че вие се оправдавате с чужите оправдания. Дори без да го забележите това. Какво имам предвид? Казвате, че ако работите с човек, който е от вашия екип, и той се направи, начертайте си план какво да се случи, стъпка по стъпка, съгласите се. И на първата статус проверка, която си фиксирате, да речем на следващия ден или след 4 часа, след 3 часа, след като стартира вашия колега с задачата, нещата са не там, където би трябвало да са, и човека ви казва, да, ма трябва, обадим се клиента, ма трябваше това да свърша, а еди какво си забравих, т.е. той влиза в оправдателен режим, и тогава ако вие трябва да се отчетете пред някой друг, казвате, нали, че имате хора, които са разсеяни, които са неорганизирани, т.е. вие се оправдавате с чужите оправдания. Вместо да направите нещо друго. И това друго, вие сами ще си го намерите кое е. Но първото нещо и целта на този епизод е просто да забележите дали в момента, в който нещата не се случват със скоростта и с качеството, с която искате, дали не сте попаднали в режим да се оправдавате с чуждите оправдания.